Чого ми мисля? Здравейте на всички! Локал Фест Бургас за първи път, наистина за първи път, ваши силни аплодисменти. Това пространство се преобрази с помощта на Кардемон. Рекламирате го булевар. Те участват също в цялата организация, всичко това, което се случва в Бургас, има супер яките неща. Аз официално се чувствам бургазлийка от миналото лято насам, което е страхотно, чувството е невероятно. Аплодисменти за Яви, аплодисменти за всички хора, които тук ще ви ги представим един по един тази вечер. Приготвили сме много яки парчета, много денс. Ще искаме да се забавлявате, да се усмихвате, да пиете хубави коктейли, да ядете по вкусен слонолет и храна и каквото ви душа иска. През времето, което пробваме звука и се настройваме, искам да ви кажа, че наистина сме големи късметли за това, че всички вие и всички ние сме в България, на нашето българско море. Аплодирайте се за това и ви благодаря, че наистина сте тук тази вечер при нас. Аз искам да обърна внимание на Беси, която толкова добре затопля вас, нашата публика. Снежни жестени слова. Песента, която ще изпеем, се казва One. Едно цяло. Всички сме едно. И може да ни помагате с ръце. It's falling in the night.
искам да обърнете внимание на нашата ритъм секция, двама страхотни музиканти на перкусии, вече се запознахте с Сен Хайдутов, на барабани с нас е Атанас Миларов. Моля, бурни аплодисменти за нас, Ко! Следващата песен е една от най-култовите песни, които основоположиха поп-музиката 90-те години на един от кумирите ни Джордж Майкъл. Тя се казва Freedom!
тази отбата една песен много ти харесва и искаш тя да не свършва и да не свършва и да си пееш и по-късно. Как се чувствате тази вечер? Искаме да поздравим всеки един от вас за това, че е тук. Знаем, че Бургас гърми от събития и сме ви благодарни за това, че дойдохте да споделим това пространство и това музикално пространство, така че обичаме ви. Нека да се създаде нещо красиво. Следващата песен е на един също голям, огромен човек в британската музика, Елтън Джон, носещ титлата на сър, дадена му лично от кралицата. I'm still standing, Елтън Джон! Как се чувствате? Как се чувствате в графична база? Супер, добре. Моля, искам да аплодирате нашия диджей тази вечер, който беше opening act. Той е тук, Паунче. Сигурно всички го познавате. Бурни аплодисменти за Иво! Хепи! Бейби! Искам също така много специално да благодаря за това, че брат ми Леви е там, който дойде. Да сме заедно, майка ми Мария, която съвсем скоро има юбилей, страхотен и рожден ден, така че посвещаваме този концерт на тях двамата в името на обичта и хармонията. Следващата песен е на още едни динозаври в диско, поп, фънк музиката
наречени BG's. Аз искам да поканя Константин с мен тук, Константин Бочев, отново, въпреки че той се чувства не изцяло убеден, аз имам нужда от него присъствие. Парчето се казва Staying Alive, baby, BG's!